това време, сега може ли просто да затворим очи, да вдигнем ръце към Господ и да оставим Господ да води нещата и да му бъдем благодарни. В Матей 16 глава, 18 стих казва: а аз ти казвам, че си Петър и на тази каляра ще съградя своята църква и портите на ада няма да я наделяят. Нека всеки да каже: портите на ада няма да наделее на тази църква, понеже тя е съградена върху откровението на Исус, върху Неговото тело и върху Неговата жертва. И ние разпознаваме, че това тело е от Господа. Затворете очи, отдайте слава на Господа. Алелуя! Айде, молете се в църква на небесни езици. Приблизително ви. Затворете очи, дигнете ръце към Господа и предайте себе си. Предайте емоциите си. Предайте живота си, ако не сте предали. Предайте това, което не сте предали на Исус. Величаваме те Йешуа, издигаме те Йешуа, хвалиме те Йешуа. Величаваме те Исус. Добре си дошъл на това място. Добре си дошъл в Белгия. Добре си дошъл в Бехелен. Добре си дошъл в този дом. Защото ти ще царуваш в тази църква. Ти ще царуваш в Господи. Защото тази църква ще те познае, че ти си Бог, че ти си всемогъщ, че ти си Агнеца, че ти си този, който си платил цена за нас. И ние ти даваме слава! Отдайте му слава, църква! Слава! Това е за тези църква! О! Отдайте суд на победа! Църква победителни! Дайте победа! Дайте суд на победа! Това е за него! Yes! Това е за него! Йешуа! Йешуа! Това е за теб! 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 Йешуа! Шека мама басо коброша теререререс. Рема мрака браша кабра сочоророрес. Святи Дух, ти ни води, ти прослави Исус. Ти си тук на земята изпратен, за да прославиш Исус. Ето, това е твоята църква. Ето, това е твоята жива църква на земята. Ние имаме нужда от водител. Години, прослави Исус, прослави Исус, прослави тялото му, прослави Агнеца, прослави всичко това, което Той направи за нас. Хвала за теб, Исус. Хвала за теб, Исус. Хей! Шака мамра сочоророрес. Хайде, църква, мощно предизвикваме да хвалим Господа. Хайде, може да ръкопляскаме силно за Исус. Давайте! Приветстваме те Исус! Приветстваме те Исус! Приветстваме те Исус! Приветстваме те Исус! Това е за теб! Ето
Година, в която
пророчески излизат от Господа. Хайде, името Исус. Има ли хора, които пророкуват? Започни да пророкуваш. Има вашите ребе, сега не може. Няма сам на вашите ребе. О, името на Исус. Халелуя! Значи, когато Езекил беше застанал пред едно поле с мъртви кости. И тогава Бог му каза, какво виждаш? Той каза, поле с мъртви кости. Вярваше, че те ще възкръснат. Може би Езекил не вярваше, но Бог му каза, пророкувай! Пророкувай, сине човешки! Има ли синове на това място? Има ли бащини, които пророкуват точно сега? Костите да се съживят! България да се съживи! Белгия да се съживи за Господа! Европа за Господа! О, света за Господа! Точно сега да кажем това Исус! Благословение, слава и сила, само на Тебе принадлежа. Благословение, слава и сила, само на Тебе принадлежа. Благословение, слава и сила, само на Тебе принадлежа. Благословение, слава и сила, само на Него принадлежа. Свят, свят си, свят, свят си, няма като Тебе. Свят, свят си, свят, свят си, свят, свят си, няма като Тебе. Благословение, слава и сила, само на Него принадлежат. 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 Свят, свят си, свят, свят си, свят, свят си, няма като Тебе. Свят, свят си, свят, свят си, свят, свят си, няма като Тебе. Хайде църквата, вие се. Свят, свят си, свят, свят си, свят, свят си, няма като Тебе. Продължавай, хайде, хайде. Свят, свят си, свят, свят си, свят, свят. На небето само това ще звучи. Хайде, продължавай. Свят, свят. Свят, свят си, свят, свят си, свят, свят си, няма като Тебе. Неговото присъствие тук продължавай. Свят, свят си, свят, свят си, свят, свят си, няма като О, достоен си, Исус. Халелуя. Халелуя. Нека издигнем ръце да почетем Господ от това място. Знаете ли, няма велики служители на това място, има един велик Бог. И благодарение на който в момента всеки един тук стои. И много ви благодаря за това, че сте привлечени от Него. И в момента толкова има голяма благодат в тази атмосфера. Искам просто да приемеш твоя старт за тази 2026 година.
това, което ти е останало, е по-силно от това, което те е оставило. Това, което си е тръгнало, не е по-силно от това, което те е останало в теб и до теб. Амин. Сдигни ръцете си днес заедно с мен. Даже не казвай нищо, Той знае всичко. Не дава идеи на Господа какво да прави. Той е експерт да избавя хора от затвора. Той е експерт да изцелява. Той е експерт да вземе сиромаха от горището, да го издигне и да го постави да се изради първенстве. Той е експерт да знае как да вземе отхвърлените камъни и да ги постави да бъдат скъпоценни диаманти в короната му. Халелуя! Приветстваме те, Исус! Приветстваме те, Исус, на това място! Приветстваме те, Исус, на това място! Бъди почетен, бъди почетен! О, приеми тази слава за теб! Това дело е Твое! И всичко това е за теб! Това поклонение е за теб! Приеми тази почет! Приеми тази почет! Нека този дом прослави теб! Нека този дом прослави теб! Не се съобразявай с нас, говори това, което е Твое. Говори Твоето Евангелие. Нали ти беше на кръста, ти си платил цената. Така че ти си този, който трябва да говори. Говори в пълнота, разкри ни се в пълнота. И ние сме тук на това място, да ни се разкриеш. В мощното име на Исус. Нека заедно да кажем: Святи Дух, разкри ни, Исус. Святи Дух, разкри ни, Исус. Разкри ни Твоят Господ. Разкри ни го. Разкри ни благодата. Дай ни откровение, за да има продължение. Разкри ни пълнотата на Твоята благодат. Святи Дух, ние сме тези семена, които си ни събрал в тази нива. И нека Твоя дъжд ни напоява. Точно сега. Нека Revelation да бъде реалност. Нека Revelation да бъде реалност. Всичко нужно, за да се роди Твоята църква, е нужно откровение. Не е нужно хваление, не е нужно екип, не е нужно хора, не е нужно мнение, нужно е откровение от бащата. Когато бащата има какво да каже, има откровение в духът на синовете. Амин. Амин. Халелуя. Отдайте слава на Исус. Днес е празник. Халелуя! Ти не си се видял тук, но Бог те е видял, за това си тук. Халелуя! Благодаря ви на всички, благодаря ви на всички. Халелуя! Можете да седнете, само ще извикам Иван, който е пътувал чак от София, направи Белгия квартал на Христо Ботев. Заповядай! Нека го аплодираме, той ще ни помага. Заповядай! Благодаря на всички. Трябва да започна с благодарностите. Колко от вас знаете, че ако започнеш с благодарение, няма да завършиш с падение. Така че стартираме с благодарение. Така че на първо място искаме да благодарим на Бога за това, което се случва точно сега. Амин. Искаме да благодарим на Бога за Неговата благодат, че това не е в нашите планове, нито е по пътя ни, но Бог го направи да бъде първото място, с което да започне годината на всеки един от нас тук. Амин. Искам да благодаря на хората от България, пастор Санди и Ирина. Благодаря се справите. Пастор Санди и Ирина са служители в Равадиново, област Бургас, близо до Созопол. Скъпи, заветни Божи хора за нас. Благодаря ви. Благодаря ви. Пастор Недялко и Ваня, служители в Ямбол. Благодаря ви. Служители и част от семейството. Заповядайте. Можете да седнете в небесни места. Окей, искам да благодаря на пастор Мария и Митко. Служители на Господа. Благодаря на Бога, че годината започваме заедно. Изпратихме старата заедно
и я посрещаме заедно. Благодаря ви. Вашата подкрепа е много за вас. Много за нас. И реколта 2025. Пастор Алекс и пастор Сани. Вижте ги добре, запомнете ги тези хора. Където ги видите, да знаете, дявола има много проблеми. И религията има много проблеми. И не знам защо толкова много хора са ядосани, а те са така усмихнати. Явно пастор Алекс и Сани са минали не през Червено море, а през сладка вода са ви кръстили. Но ще се молим за хората кръстени в лимонов сок. Надявам се, че никой от вас не е кръстен в лимонов сок. Окей, добре. Искам да благодаря на сестра Пепа. Тя е нашата майка в духа. Обичани, пазени, обгрижвани. Неотлъчно във всеки сезон. В най-тъмния ни сезон. И сега тя ни пророкуваше в най-тъмния ни сезон. Андрей и Снежки, не се притеснявайте. Бог ще ви изстреля. И се оказа, че когато човек иска да те застреля, Бог те изстреля. Благодарим на сестра Пепа, благодарим ти. Тя е от Ахелой. И ние ти благодарим. Почитаме те на това място. Тя е част от семейството. И от цялото Христово. Искам да благодарим на пастор Димитър Захариев и пастор Мария. Моля ви, изправете се. Аплодисменти. Почитаме ви смирението ви, сърцата ви. Научихме се с опита да подкрепяме само този, срещу които са всички. Така че ние ви подкрепяме. Благодарим за подкрепата. На всяко време и на всяко място вие се оказвате винаги на време. Просто за нас сте пример за смирение. Да бъдете тук, да почитате деца хора на възрастта на вашите деца. И вие не сте стари, вие сте като отец. Колко ти деца да имаш, все си баща. Дядо не ставаш. Така че искаме да благодарим на хората, които направиха толкова много. Искам да благодаря на маестро Иван и квартал Христо Ботев. Специални хора. Знаете ли, той пропусна рождения ден на съпругата си, който е бил на 3 януари, за да бъде с нас. Респект. Ще се молим за него, когато се проверя. Вярваме, че няма да се наложи да възкресяваме в името на Исус. Амен. Ако не, вземи групата с теб. Иди с музика. Виж колко музиканти има. Добре, искаме да благодарим на Илиан от квартал Христо Ботев за организацията, за хотелите, за букинга, за всичко, което правиш. Благодарим ти. Искаме да благодарим на Радослав. Между другото, той шофира от Мюнхен да дойде тук и след службата ще се прибира. Благодарим ти, Радо. Благодарим ти, че винаги си тук да помагаш. Да помагаш на всички, във всичко. Твоето присъствие е важно за Бога. Твоето присъствие е важно за нас. Може ли да дойдеш? Ако ще плачеш, нека да видиш жената. Колко се поляга. Нашата среща е била преди много години, когато е бил слабичък с много тесни рамене, някъде до тук бях. И решава да ме закара, обаче го е срам да ми каже, че няма горило в колата. А знаете, че БМВ-тата не се славят с икономията си. И сега тръгваме на път и както винаги говорим си. И изведнъж стрелката от резерва започва да се покачва. А пък той ме кара от квартал Христо Ботев, входа на София, до Люлин, изхода на София. Докато ме закара,
Докато се върне, е имал гориво и резервата не е седнала. Той е бил със следната резерва. Искам да ви кажа, че Бог е верен. И Бог е видял желанието му и неудобството му. Казва, сега аз казах да го закарам, как да му кажа, айде дай да заредим. И Господ го видял. И Господ му се е вързал на детския акъл тогава да вземе едно негово желание. И тогава ние се срещнахме в духа. Но съм стоял на дистанция. Стоял съм на дистанция и съм казал на времето му. Всичко на времето му. Дойде време, чрез една заветна връзка Бог говори името ми на този Божий човек. И така се отварят полека врати, възможности. Бог започна да възстановява хора. И в момента, когато бяхме заедно с пастор Алекс и Митко в Германия при пастор Влад, помниш ли, когато ме пита пастора, ще има ли такъв момент, като ние ще организираме нещо такова? Ето го момента. Ти си част от момента. Той също оставя семейството си, за да бъде тук с нас. Просто така се налага. Искам да благодаря на семейството на пастор Алекс и част от църквата му в Холандия. Църква благодат. Благодаря ви. Благодаря ви. Не се срамувайте, те са благодат, те седат. Кой закона ще правят. Не се притеснявайте. Благодарим на Бога за всичко това. Бог прави невероятни неща навсякъде. Благодарим на семейството на пастор Васко и Дафи, на родителите, на близките ми. Благодарим ви. Благодарим ви за подкрепата. Благодарим на нашият ангел Господен, казва се Алекс. Този Божий човек е тук много преди нас да озвучи, да направи. Почитаме те. Наистина това е за Бог любов към Бога. Наистина оценяваме. Благодарим много. Благодарим много. И знаете колко е относително да говориш по този начин. Има толкова скъпи хора. И сега има още един човек, на който искам да благодаря. Това е моята съпруга. Благодаря ви за подкрепата, за вярата, за всичко. Ще вземе много време, ако почна да говоря за теб. Благодаря ти. Халелуя. Колко от вас знаете, че Бог е променил сезона? И когато се промени сезона, се променя и посоката, променят се и хората, променя се и посланието. И сега чисто стандартно, сега трябва да видим как да започнем, нали, с времето. Но аз вярвам, че Святия Дух иска да ни сподели нещо накратко. Амин. Кажи Святия Дух. За всеки, който вярва, че е призвал да проповяда Словото на Бога, никога не давай мнение там, където Отец е дал Сина си. Никога не излиза отпред, за да кажеш нещо на църквата според състоянието й. Винаги позволявай устата ти да бъде като утробата на Мария, която роди Исус. Остави ти да бъдеш този, през който Исус говори на църквата си. Реално ние сме църквата на Исус. Реално Той е умрял за нас. Никой няма човек. Ние нямаме нашите хора. И аз не съм сам на себе си, понеже някой ме е платил. И ти знаеш, че когато платиш колата ти държиш ключовете. И затова пък той като добър настойник каза, ето давам ти ключовете. Защо? Аз съм те платил, но ти давам ключовете на теб. Аз ще платя цената да ти карай колата. И всъщност нашият Господ ни притежава. И това всичко е Негово. И затова вярвам, че всяка една църква, която се ражда, трябва да прославя Исус. Трябва да е насочена към Исус. И всяко послание, което предавате или чувате, не трябва да ви показва колко вие трябва да направите нещо, а трябва да ви показва колко много е направено за вас. И когато знаеш колко много е направено за теб,
никога няма да се състезаваш да направиш нещо. Просто ще си почиваш и ще кажеш, щом това е направено, аз си почивам в твоята вяра. Аз си почивам в твоето присъствие. И знам, че много от нас сме стигнали до едно място, като една жена в 4 Царе, 4 глава. Сме стигнали на място, в което си мислиш, няма изход. Това е депото, това е края. И тази жена се казва за нея в 4 глава, 1 стих, на 4 Царе. И една жена от жените на учениците на пророците извика към Елисей и каза, слугата ти, мъжът ми умря, и ти знаеш, че слугата ти се боеше от Господа, и замоедавецът дойде да вземе 2 ми сина за роби. И Елисей каза, какво да направя за теб? Кажи ми, какво имаш къщи? И тя каза, слугинята ти няма нищо вкъщи, освен един съд с маслинено масло. И той каза, иди, поискай отвън съдове от всичките си съседи, празни съдове, вземи не малко. После влез и затвори вратата зад себе си и зад синовете си и наливай от маслото във всички тези съдове, и което е пълно, го слагай на страна. И тя си отиде от него и затвори вратата зад себе си и зад синовете си, и те й подаваха съдовете и тя наливаше. И като се напълниха съдовете, тя каза на един от синовете си, донеси ми още един съд. И той каза, няма друг съд, и маслото престана. И тя дойде и разказа на Божия човек, и той каза, иди, продай маслото и плати дълга си и живей. Кажи, живей. С останалото ти и синовете ти. Амин. Какъв хубав старт на годината с история, с която жена изгубила мъжа си. Нали, нещо по-окуражително нямаше ли? Има нещо окуражително. Че тази жена каза, имах мъж и врага ми го взе. Имах пари и врага ми ги взе. Имах здраве и врага ми го взе. И всичко, което тя имаше, сякаш врага го имаше. Всичко, което тя притежаваше, врага притежаваше легално право да взима и да удря. И тази жена е изгубила всичко и сега губи и децата си, и тя отиде при Елисей, който е образ на Исус. Знаеш ли, че всичките ти проблеми няма да се решат да дойдеш на църква? Знам, че във всички църкви окуражават хората да идват на църква, но знаеш ли? Ела при Исус. Не църквата ще ти оправи проблема. Твоят Господ Исус има решение. Ела при Исус. Обърни се към Исус. Той е с теб, с твоята работа. Той е в твоята кола. Той е навсякъде. Той е там на масата ти, докато ядеш и пиеш и се чудиш какво да направиш. Той е там, той няма да те остави. Той няма да си тръгне. Не си мисли, че той затваря очи, когато ти грешиш. Той няма да си тръгне, защото е платил цена за теб. Видял те на кръста праведен. И той няма да се откаже от себе си, за да се откаже от теб. Халелуя! Тази жена отиде при Елисей. И днес искам да ви кажа, идете при Елисей. И каза, това имах, това имах, това имах, това имах, и врага ми го взе. Всичко, което ние можем да не даваме на Бога, всяко нещо, което не е на Бога, врага има достъп до него. Времето, което не даваш на Бога, врага има достъп до него. И изведнъж ти не разбираш какъв е този апетит в теб да щракаш в TikTok и да гледаш по-глупави хора от теб там. Може би се чувстваш по-умен, когато гледаш някой по-глупав, да е по-известен. Кажеш, слава на Бога, аз оцелях. Оцелях. Нали? Врага краде времето ти с TikTok-а. Влизаш и гледаш този проповедник, този. Главата почва да те боли. Мюсюлмани срещу християни. Християни срещу християни. Пастори срещу пастори. И днес, докато се покланяхме и гледах всички вас, си задавах един въпрос. Толкова ли е трудно, пастори и служители, да обичате хората си и когато нямате полза от тях?
Не ми отговаряйте на мен, на себе си отговорете. Аз този въпрос отдавна съм си го задал. Можеш ли да обичаш някой, от който нямаш полза? Можеш ли да обичаш някой? И днес тази жена е образ на много от нас. Губим неща. Имаш това, губиш това. Ето защо не искам това служение да е моето служение. Защото врага ще има достъп. Ето защо не искам тази проповед да бъде моята проповед. Защото врага ще се намеси. Ето защо откровението е на Исус. Врага няма достъп. Ето защо тя омразва Евангелието, защото той не може да чуе какво се говори там, защото той е изгонен от там. И всъщност, когато някой проповядва това Евангелие, реално той стои отвън и не знае какво става вътре. Библията казва, че хищна птица не познава този път. Дявол не знае какво говориш на Бога в Божието присъствие. Той е изгонен от там. Халелуя! Дай нещо мажор. Тържествено, като за нова година. Чудесно! Халелуя! Слава на Бога! Хубаво е да кажеш слава на Бога някакъв път. Айде сега. Нова година. И този пророк, вместо да й каже, чакай да видим нещо да направим църквата, тук има ученици. Той каза, какво имаш дома? Тази жена идва при него, нямайки нищо. Но този пророк, разбирайки природата на Бога, той знае, че каквото я ти вземе врага, винаги има нещо, което Бог ти е дал. Преди той да вземе, Бог не се е оставил там. Той казва, има нещо в дома ти. Какво имаш? И тя казва, нищо, освен малко миро. И задава въпрос, това масло струваше пари, защо не го е взел за младавеца? Защото не беше нейно. Мирото беше от Господ. Когато Господ те помаже, нямаш нужда от мнение, нямаш нужда от аплодисменти. Когато Господ те помаже, врага не може да докосне помазанието. Сега, след като той и показа решението, къде беше в малкото помазание? Къде? В помазанието. Помазанието решава проблемите. Малко помазание решава много проблеми. Амин. Малко помазание решава много проблеми. Помазанието решава проблемите и аз искам да ви насърча и да ви кажа, всеки един от вас е помазан от Духът на Господа. Всеки един новороден приел Духът на Господа в себе си носи помазанието на Святия Дух. Но това не означава, че задължително трябва да бъдеш пастор. Задължително трябва да имаш микрофон, да служиш на Исус, не ти трябва микрофон. Трябва ти Духа на Господа. Трябва ти Духа на Господа. Амин. И тази жена имаше миро, но нямаше съдове. И пророка направи нещо ключово. Той разбра как действа врага. Всичко нейно, врага го пипа. Тогава вземи назаем. Няма да е това. Ще бъде назаем. Кажи назаем. Кажи отново назаем. Това не е добра дума, но в духа има друг смисъл. Назаем. Назаем, знаете ли какво направи една жена Ана? Тя поиска син от Бога, за да му го даде обратно. Това беше заем. И всъщност той каза, поискай съдове празни. Знаете ли, че тази жена е църква, която има помазание? Има служители, които имат помазание, но нямат съдове, на които да го налеят. И сега казва, иди при съседите ти, иди в съседните църкви и поискай празни съдове. И аз задавам въпрос. Защо сте празни? Нали сте в дом? Нали имате църква? Нали имате пастор? Защо сте празни там? Защо стоите там празни? Защото е време да бъдете извикани от там. И всъщност това е пророческа картина. Как Господ сега ражда този дом? Той каза, поискай ги оттам. Поискай ги оттам. Поискай ги оттам. Поискай ги оттам. Поискай ги оттам.
пророческото слово изкара празните съдове от домове, в които са били празни. И казва: наливай, наливай, наливай. Аз виждам духа, как бяхме изкарани от различни домове празни. Но сега виждам и другия процес. Виждам наливането. Виждам наливането! Бях празен там, но не съм празен тук! Бях някъде затворен в един шкаф празен, но сега съм ето тук на пазара. Пълен, пълен, пълен! Помазанието! Помазанието! Помазанието ви изкара отпред в тялото Христово. Помазанието ви изкара отпред. Вие не искате да са отпред, но помазанието ви докара отпред. Помазанието ви докара отпред. Помазанието ви докара отпред. Помазанието ви докара отпред. Никой не е искал да бъде тук. Тези, които ни познават, знаят добре, че това е последната ни цел. Но когато си налят с помазание, трябва да си отпред. И сега помазанието те слага отпред. И сега, ако искаш да не се върнеш в стария ти дом, остани пълен. Ако не искаш да се върнеш там, откъдето Бог те е изкарал, остани пълен с помазанието си. Някой вика: о, слава на Бога, дойде на себе си. Не, просто пропиля помазанието. Искаме помазанието. Но когато Господ те напълни с помазание, остани пълен. Остани пълен. Всъщност тя трябва да им ги върне, когато продаде помазанието, но докато са пълни, те остават в нейния дом. Амин. И тази картина е картината, която виждам как се ражда този дом. Надявам се, че не ви съблазнява. Името на служението е Откровение. Детайли няма да има време да споделям, но го видях с английски букви. Revelation. И затова просто не исках да давам превод на това, което Бог ми говори. Той знае, че аз говоря български. Защо ми пише на английски? Тогава ще пише и аз на английски. Казах: Баско, знам, че това ще дразни, но ще привлече хубави хора. В такива времена живеем, че това не е чужда дума вече. В такива времена живеем, че като кажеш Revelation, хората разбират, че става въпрос за откровение. И по този начин го видях, че името на служението е Revelation. Защо? Защото когато в 16 глава на Откровение Исус пита: кой съм аз? Той дава откровението в най-тъмната област тогава, Нефталим и Заволон. Така че в най-тъмната област на твоя живот Бог ти дава откровение. Когато каже: тъмна. И се изпълва пророчеството от Исаия, където се казва, че людите, които седат в тъмнина, видяха светлина. И там думата за светлина е Revelation. Амин? Интересно е, че думата откровение, пастор Алекс, я няма в Стария Завет. Не съществува! Как и да я търсиш? Не съществува. Тя е спомената само и единствено в Новия Завет. И винаги не можеш да я свържеш с нищо друго, освен с Исус. Тоест, когато кажеш откровение, не става въпрос моето, става въпрос Неговото, става въпрос за Него. И какво по-хубаво място да намериш дом, в който си обичан и Исус е прославен и не ти се проповядва колко си грешен, а ти се проповядва какъв е Той като характер. Амин. Така че ние сме в очакване тази вечер да се случат благодатни, хубави места, хубави неща на това хубаво място. Вълнувам се и много неща са в умът ми. Дай още един път, мажор. Много неща се случват в умът ми и знам, че времето ми ограничава. Халелуя! Помните ли в Библията онези 4 прокажени, които изкараха Израел от кризата? Знаете ли, че тези хора тръгнаха в посоката на най-сигурната си смърт? Което означава, че твоята съдба и моята съдба е винаги в посоката на нашия страх. Значи ако погледнеш и виждаш несигурност, явно трябва да тръгнеш да ходиш там.
Амин? И искаме се да видите славата на Бога не като църковно събрание. Няма нужда да ви обясняваме каква е целта. Вие ще видите в културата, която ще се постави в Мехелен. Амин. Дайте ни 2 стола. Ще ви бъдем благодарни да ги сложим ето тук да седнат. И да пристъпим към този важен момент. Искам да бъдете седнали, понеже това е време на почивка. Welcome. Нека ги отворим. Притеснявате ли се? Този ден дойде, този момент дойде и това е само началото за вас. Бог ви се доверява. И затова вижте колко хора от колко места са извикани да бъдат тук до вас. Колко хора, и това не е единственото нещо, което ви кара да вярвате, че това дело от Господа и че това е времето. Благодарим на Бога за това, че имате искрени сърца да обичате църквата му, да се грижите за нея. И тук е много важен момент да споделям, че пастор Васко и пастор Дафи не са и няма да бъдат пастори на заплата. Амин? Пак го казвам, пастор Васко, пастор Дафи няма да бъдат пастори на заплата. Защото и пастор Алекс и пастор Сани не са пастори на заплата. Защото пастор Недялко и пастор Ваня не са пастори на заплата. Защото пастор Митко и Мария и те не са пастори на заплата. Пастор Санди и Ирина и те не са пастори на заплата. Което означава, че и аз не съм на заплата. Слава на Бога, работим. Пастор Васко работи, съпругата му работи. Пастор Алекс има фирма за работници, с баща си работят двамата. Пастор Митко има фирма и работи. Пастор Мария работи. Пастор Санди и Ирина, толкова имена са ти дадени днес. Тази година много имена бях. Пастор Санди и Ирина. Пастор Димитър Захариев и пастор Мария, те също работят и служат. И задавам въпрос, какво е това дело тогава? Аз съм бил на заплата. Много време. Църковен служител. На заплата. Това е най-голямото робство, което някой може да се причини. И затова толкова голяма благодат е да работиш, да дойдеш на твои разходи, а на църквата да й бъде безплатно твоето помазание. Амин. Знам, че много се е злоупотребявало в тялото Христово по този начин. Този да се издигне, ония да си осигури пенсията, но това не е за това. Ще продължаваме да работим, да имаме, ще отваряме фирми, ако не отваряме фирми, ще работим, за да може помазанието и дарът ни да бъде безплатен за всички вас. Амин. По същия начин съм много благодарен на Бога, че Бог разрушава в тялото Христово музиканския модел на служение. Музикантския модел на служение, знаеш какъв е? На парса. Щом си пастор, спираш работа, и сега като ти си ми пастор и аз те видя тъжен, това значи, че е време за насърчение. А това си е манипулация. Носталгия. Защо? Господ ти е дал здраве. Господ ти е дал време. Изгради църкви. Изгради служение. Стани баща на много църкви. Стани баща на много служения. Синовете ти ще те почитат, ще те подкрепят и всичко ще стане без заплата и без бутане. Ще стане с почит. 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 Ето защо искам да знаете добре, за да бъдат Васко и Дафи дървото, което съдим в Белгия, ние ще бъдем само техните пастори в този дом. А те ще бъдат вашите пастори. Те ще коригират вас, ние ще се коригираме с тях.
И ако всички са срещу тях, ние ще сме до тях. Ние с жена ми не искаме да бъдем пастори на вас. Ние искаме да бъдем само техните. За да бъдат те вашите духовни родители. За да могат те да кажат кой ще е до мен, кой ще сложа тук, този го разпознавам, този го разпознавам и ние ще бъдем до вас. За да бъдеш дърво, а не клон, не аз да ти избирам помощниците. И между другото, това поставяне за служители в Белгия не е с пробен период. Те нямат заместници за това. Ако един ден се изморите и не можете да водите това служение, ние няма да ви търсим заместители. Ще поемем отговорност и ще пазим вашето място. Ще се грижим за църквата. Когато вие решите, пак ще бъде вашето място. Това е вашето място. Веднъж дадеш си ключовете, не можеш да ги вземеш. Трябва да възстановиш човек, за да възстановиш и ключовете. Чувствам Божието присъствие. Чувствам Божието присъствие. Искам с правата да дойде. Искам тези заветни хора, които са тук, около теб, изпратени от Бога. Моля ви, пастори, искам да ги обградите, искам да ги заобиколите. Точно така. Пастор Димитър, пастор Мария, казвате, заповядайте. Искам да ги заобградите. Халелуя. Да, имаме. Искате ли да се изправим? Понеже това е момент, в който почитаме Бога. Вижте, ако имате да кажете нещо против тях, сега е момента, преди да ги помажа. Ако има някой, който не е съгласен с това, което става, да каже сега, защото след като ги помажем, вие няма да имате работа с Васко и Дафи. Ще имате работа с помазанието им. И ще ударите в помазанието им. А когато удариш помазание, удряш себе си. Затова вярвам, че всички сте съгласни за това, което се случва. Това е моментът, в който ще влезете в тялото Христово. Като лидери, като пастири. На това малко става, което Бог ти ви дава. Това е моментът, в който ще давате това, което Бог ви е дал. Нямате нужда от моята подкрепа, нямате нужда от подкрепата на никой. Помазанието, което е върху вас. То ще ви бъде. Няма да ви липсва подкрепата на никой от нас тук. Но не е това, което ви трябва. Вие имате вече това помазание. И ние ще го освободим. Благодарим ви, че ни разпознахте в тъмното. А за да видиш нещо в тъмното, трябва да имаш светлина в себе си. Така че светлината в теб те накара да погледнеш и в тъмното да видиш това заветно взаимоотношение. В мощното име на Исус. Това миро, между другото, жена ми, само да кажа. Това миро е от Ерусалим. Когато бяхме на последната ни екскурзия, жена ми го купи. Понеже ни казаха, че с него не се помазват хора. Болни, или домове, или парфюм. Това е специално миро, което се приготвя, когато се помазва Естир. Каза, това се помазва само за хора, когато влизат в двореца. Така че тя го отдели, то чакаше нас.
насочим ръце към тях. Нека насочим ръце към тях. Халелуя. Ширава сатара створи очи и приемай. Приемай, Васко. Приемай, Дафи. И тук нататък това, което виждаш, тук нататък това, което чуваш, няма да е същото. Господ казва, променям атмосферата, в която си се движил. Променям звукът, с който си ме чувал, казва. До сега си ме чувал остро, сега ще ме чуеш тихо. Ще ме чуеш тихо, понеже идва място на израстване. Синовете чуват сърцето на бащата. Бог те поставя по-близо. Бог те поставя близо в този град Мехелен. Бог те поставя близо в град Мехелен. Бог те поставя близо в град Мехелен. Така че приеми това помазание в мощното име на Исус. Приеми това помазание в мощното име на Исус. Алелуя. Приеми това помазание. Да бъдеш пастир не на заплата, не за печалба. Пастир, който дава слово, не което той вярва, а слово, което Христос му разкрива. Господ издига жезъла ти в този град. Господ ще издигне чашата на спасението ти в този град. Ти ще бъдеш като онази маслина, която пробива в този каменен регион. Мощното име на Исус. От днес нататък ние отваряме врата за теб. Врата за твоето семейство. Пастор Васко, добре дошъл като лидер в 21 век. Добре дошъл в новия сезон. Добре дошъл в твоята съдба. Добре дошъл. Пастор на революция. Пастор на обновение. Ето, давам ти ключовете. Давам ти ключовете. Отваряй домове за Исус. Отваряй врати за Исус. Отваряй църкви за Исус. Отваряй мъже и жени за Господа. Отваряй села. Стигни там, където не съм могъл. Стигни там, където никой не е бил. Стигни там. И стигни там. Халелуя. Понеже помазанието, което те напълни, ще те държи далеч от там, където си бил изкаран. В мощното име на Исус, Господ ще ти даде мъдрост и слово. Ще привлече определени хора. Ти си труден за приемане, но за определено поколение си издигнат. За определено поколение си издигнат. И точно заради това поколение Бог те издига. Понеже друг не би ги привлякал, но точно ти си там. В мощното име на Исус. Пастор Дафи. Халелуя. Твоето мълчание се чу на небето. Името ти е като гълъб. Даф. Така че ти си гълъбицата, носеща мир, стояща на рамото му. Ти ще бъдеш най-добрата и грижовна майка за този дом. Гълъбът няма силни ногти или клюн, с който да се пази, но вижда навсякъде. Така че Господ казва, аз сега поставям върху те пророчески поглед. Да гледаш на 360 градуса. Да гледаш и там, където твоят мъж е силен да гледа напред, но ти си силен да гледаш навсякъде. Ти си майка на детайлите. Майка на детайлите. Много ще бъдат тези, които ще бъдат обгрижвани, обичани, нахранени, почетени и изцелени от теб. Искала си да стоиш ниско, но Бог ще те постави да седиш сред първенци. Ти няма да бъдеш мълчаливата пасторка, която командва мъжа си от вкъщи. Не, ти ще бъдеш говорещата. И аз днес казвам духа на Бога, аз поставям помазанието да проповядаш Словото. В твоето мълчание намерих почивка, казва Словото на Господа. В това, че ти мълчиш, аз мога да кажа, аз мога да говоря.
Така че Бог променя посланието ти, посоката ти, словото ти. Това помазание ще те трансформира. В мощното име на Исус. В мощното име на Исус. Халелуя! Господи, ние Ти благодарим. Господи, ние Те прославяме. Благодарим Ти за Твоето присъствие. Благодаря Ти за Твоята любов. Господи, ние Ти благодарим, че днес Ти поставяш за пастори Васко и Дави. Господи, ние днес Ти благодарим, че Ти отключваш в тях съдбата, която си чакал толкова време. Ти отключваш в тях днес помазанието, което си подготвил за тях. Ти изливаш, Господи, върху тях духът си по нов начин. И ние Ти благодарим, че Ти поставяш върху тях светъл поглед. Ти поставяш в тях Твоят мир, Твоята радост. Ти поставяш в тях думи на живот. Ти поставяш в тях всичко това, което си поставил в Исус. Ти поставяш в тях Исус. Господи, ние Ти благодарим. Днес ние Ги благославяме като пастори, с пророчески поглед, с пророчески дух, с пророческо виждане. В името на Исус ние Ти благодарим, че Ти ще разпознаваш чрез тях. Ти ще им даваш разпознаване, Ти ще им даваш виждане, Ти ще им даваш да говорят не това, което човек говори, но това, което Господ говори. В името на Исус ние Ти благодарим за Твоето присъствие и Твоето помазание на това място. В името на Исус, в името на Исус, нека наистина това, което ще раждаш чрез тях, да Те прославя навсякъде, където стъпват. Да Те прославя навсякъде, където стъпват. О, да Те прославя навсякъде, където стъпват. В името на Исус, в името на Исус, в името на Исус, навсякъде, където стъпват, Ти ще ги закаляваш, Ти ще ги укрепваш, Ти ще ги утвърждаваш, Ти ще ги умножаваш в името на Исус. Ти ще ги умножаваш в името на Исус. В името на Исус. Ние Ти благодарим, Святи Дух, че това е само началото за тях. Алелуя! Халелуя! Останете така. Останете с насочени ръце към тях. Това са вашите пастири. Това са вашите пастири. Аплодирайте за них. Забележте още малко. Хвърлете камъните. Още малко. Окей. С вода на Господа, с законите ми, се молихме какво да благодарим. И понеже е важен момент, искам да си ги отворите и да ги видите. Понеже това, което ще получите, е начинът, по който сме го видяли. Малко е, но малките неща са барят големи глави. Така че това е едно подаръче от семейството ми. Един ключ. Един златен ключ за Васко, един златен светилник за Дави.
да искам и микрофона. Revelation Church! Благодаря на Бог за всички изминали дни, трудности, изпитания, радостни дни. Благодаря на Бог абсолютно за всеки един от вас на това място. Благодаря за всички вас отделно. Каквото и да добавя, каквото и да кажа, думите просто ще са излишни. Ще говорим по-малко, ще живеем повече. Това, което предстои, това, което Бог роди, повярвайте ми, не е човешко дело. Повярвайте ми, не е с човешка ръка. Никакви напъни нямаше, никакво бутане нямаше. Всичко това, което го виждате днес, беше Божие дело. И вярваме за напред. За отворени врати. За разширени предели. Понеже година 2026 е ключова година. И вярвам, че не случайно пастор Андрей ни даде този ключ. И всеки един от вас на това място е ключов. Въпросът е да осъзнаем кои сме в Христос. Да познаем нашата идентичност. Понеже народът следваше Исус само за храната, за рибата и за хляба. Но Исус остави народа, понеже разпознаха каква е целта на народа. И каза да отминем от другата страна. Трябваше му на Бог ключов човек. И вярвам, че 2026 година е ключова за всеки един на това място. Пастор Дафи. Благославям те, защото знам, че когато ти се отваряш устата, ти винаги ме поставяш на място. Аз обичам да говоря, но когато ти говориш, ти стреляш, ти си снайперист. Очевидно събаряш. Затова си казвам, понякога, когато преминавам през дадени периоди, няма да говоря много, защото знам, че тя, когато казва една дума, ме поставя в мястото. И затова аз благодаря на моята съпруга. Напитка, моята цвете, моята лавица, моята куин, как се казва, моята царица, която е до мен, която ми пази гърба, която винаги ме подкрепила във всичко. Много пъти исках да се откажа, много пъти се страхувах. Каза, не се бой, Бог е с нас, Бог е до нас, Бог е в нас, ще успеем с Него. Ще добавиш ли нещо? Да, защото аз не мога да говоря, но Бог може. Благодаря на всички вас, много ви обичам. Всички. Да, всичко това не е случайно. Преминахме през много голяма буря в 6-я месец. Но тази буря, както каза пастор Алекс, ни стигна много нагоре. Защото огнете използват думите. И след 9-я месец от годината, септември месец, вратата се отвори. Бог отвори тази врата и приготви тези всички места, тези небесни всички места за всички. Да, има подарък. Разбира се. Да. Има подаръци за всички. Искаме да ви благословим с едни скромни подаръци, които всеки от екипа е помогнал Revelation Church, Църква Откровение. Искаме да ви благословим. Но ще бъда малко кратък. Може ли да вас? Малко.
Ти си пастор, а ние си. Искам да споделя кратко това, което ни събра с пастор Андрей, понеже той преминаваше в най-трудната си пустиня, бих го нарекал, част от живота. Преминаваше през тъмнина, разочарование, изоставяне, отхвърленост. И един като мен, виждате стилът ми, тато си, но виж, Бог призовава и татуираните. И реших да му пиша един ден, поради словото, което чувах от него, и това ме изграждаше. Казах: пасторе, може ли да говорим? И той в най-трудния си период ми каза: може, разбира се, не ме отхвърля. И ми каза: имам работа, заед съм. Приеме с отворени обятия, чухме се, разговаряхме и някак си се получи някаква духовна връзка. Връзка, която продължи с месеци, година, две и нямаше никакъв напън между нашите взаимоотношения. Нито той буташе, нито аз бутах. Абсолютно за нищо. Вижте, искам да ви насърча, че когато няма нещо в дадена връзка, като напъни, бутане, напъване, винаги ще се роди нещо велико. И аз разбрах и разпознах пастор Андрей, пастор Снежа, че те са хората, от които имаме нужда, на които да се облегнем, когато преминаваме през трудности, когато преминаваме през падение. И повярвайте ми, тази структура, това служение не е да бъде служение, което да бъде под нечия авторитет, а да бъде до някой. И това е пастор Андрей, пастор Снежа. Далече сме от това да строим служение в Арон, пастора и пасторката най-отгоре, а всички отдолу. Но. Тук всички са равни. Пасторът и пасторката не са звезди, съжалявам. Ще бъдем синове и дъщери. Да дадем това, което има нужда църквата. И затова искам да кажа, че с пастор Андрей общувахме и слава на Бога, че той ме разпозна. Аз също го разпознах. И нещата се случиха. И днес това, което виждаме, това, което усещаме, това, което вярваме, вече е в реалност. Цялата слава да бъде само на Бога. И сме само за Него. Благославяме всички. Благославяме враговете си. Защото без тях нямаше да бъдем това, което сме. Така е иначе. Ние ги обичаме и им прощаваме. Както каза Исус: обичайте враговете си, молете се за тях, понеже винаги, когато обичаш, ще владееш и ще си над враговете ти. Пастор Андрей, може да вземеш думата и след това да подадем подаръците, това, което ни да дадем, или да не бързаме малко. Нека да дадем на всеки. Да, те ще бъде да ви поздравят. Просто трябва да изключим лайф. Да не става сумато, всеки ще скъпи неща. Така че благодарим на хората, които сте част от това събитие с нас, макар и онлайн. Благодарим ви за молитвите, за словата, благославяме ви. Нека вашите мечти през 2026 година да бъдат реалност, с която изпращате тази година. Благословения, поздрави, скъпа църква на Господа.